Ема, упражнение ли правиш? Искаш да видиш какво има там ли? Ема, дърпа чекмеджето. Иха. Ема, прави упражнения. Ема, ще се измориш? Не. Вдигни едната ръка. Не може да дърпаш така и отдолу да е ръката. Няма как да стане, ще я прескрепиш. Така. Браво. Ема, прави бицепси. Ема, погледни мама. Ето е мама. Ау, измори ли се? Ето. Добре. Спираме. Айде. Ой, горкото дете. Спинка ли ти са, Емче? Спинка му ти са. Айде.